Здравейте и добре дошли! Днес ще се потопим надълбоко в света на биткоин. По-конкретно ще разгледаме анализи и прогнози за цената му. Към края на 2025 година. Имаме доста подробен анализ пред нас, само да се ориентираме в обстановката. Днешната дата е 6 ноември 2025. Биткоин в момента се търгува малко над $100 000. Около 106 000, нещо такова. Обаче това идва след доста бурен месец, нали? Цената падна с почти 20%. От върха си над 124 000, достигнат само преди месец, в началото на октомври. Сериозен спад. И точно това ще ни е работата днес. Да опитаме да разберем какво стои за тази турбуленция. Къде сме в момента от техническа гледна точка, какво мислят анализаторите, големите играчи, какво да очакваме до края на годината, пък и след това. Добре, нека се захващаме. Определено моментът е ключов. Сякаш пазарът не може да реши на къде натръгне. Имаме от една страна сигнали за сила, нали, идващи от институциите, но пък от друга техническите индикатори, макросредата, те показват известна несигурност. Наистина смесени сигнали. Много интересен период. Добре, преди да се фокусираме върху последните събития, може би си струва да погледнем малко назад. Защото пътя до тук беше, меко казано, впечатляващ. Само да си представим, от около $16 600 в началото на 2023, а днес вече говорим за 6-цифрена сума. Това е огромен скок. И този ръст не е бил никак плавен, нали така? Анализа, който гледаме, подчертава точно тези големи движения. Говорим за 154% ръст през 2023. Завършва годината над 42 000. И после още 111% през 2024, за да стигне над $93 000. Това са, наистина сериозни проценти. Абсолютно. И тук, разбира се, ключов фактор, който няма как да пропуснем, е четвъртия халвинг на биткоин. Това се случи на 20 април 2024. Цената тогава беше около $64 500. Самият механизъм на халвинга той е фундаментален за биткоин, нали? Намалява наполовина наградата за копачите. Това директно свива притока на нови монети. Намалява инфлацията, така да се каже. И исторически това винаги е водило до натиск за покачване на цената. Просто защото предлагането става по-ограничено. Да, и анализът точно това отбелязва. Този исторически модел. Пикът в цената след халвинг обикновено идва някъде между 9 и 18 месеца по-късно. Сега сме ноември 2025, което ни поставя точно в средата на този прозорец. Теоретично може да сме близо до върха на този цикъл. Или пък може да имаме още няколко месеца нагоре. Не е съвсем ясно. И тъкмо когато изглеждаше, че нещата вървят по план, към нови върхове, дойде октомври. И тази рязка корекция. Според анализа, който разглеждаме, директният катализатор май е бил свързан с геополитиката. По-конкретно заплахата на президента Тръмп. За въвеждане на тези 100% мита върху китайския внос. От 1 ноември трябваше да влязат в сила. И пазарът реагира почти панически, бих казал. На 10 октомври видяхме този огромен срив. За един ден. 15% надолу. До около $104 500. Тук вече стана наистина интересно. Волатилността се завърна с пълна сила. А мащабът на ликвидациите, той беше шокиращ. Анализът говори за рекордни $19 милиарда ликвидирани позиции. Само в биткоин. Като добавим и 4 милиарда в Етериум, 2 милиарда в Солана, става ясно колко мащабен е бил този финансов стрес. Звучи като огромно прочистване на системата. Точно така. Това, което е завладяващо тук, е как високия финансов ливеридж, търговията с заемни средства, действа като ускорител в такива моменти. Когато цената тръгне рязко надолу, тези позиции с висок ливеридж, те бързо стават неплатежоспособни и борсите ги затварят автоматично, принудително. Това води до още продажби, което натиска цената още надолу. Класически каскаден ефект, видяхме го в действие. Важно е обаче да отбележим консенсуса сред анализаторите, които се цитират в документа. Повечето гледат на това като на, да кажем, здравословно изчистване. Изчистване на прекомерния риск, на спекулативния ентусиазъм, а не толкова като начало на нов меч и пазар.
Основният тренд според тях все още е възходящ. Все пак, този здравословен процес, както го нарече, доведе до още спад, над 8% в началото на ноември и ни свали до текущите нива малко над 100 000. Ясно е, че пазарът още се възстановява от шока и настроенията са по-предпазливи сега. Чисто техническа гледна точка ситуацията сега е, доста показателна. Биткоин е буквално заклещан в един сравнително тесен диапазон между две много важни дългосрочни пълзящи средни. Имаме 200-дневната, която е около 107 800, тя действа като таван, като съпротива отгоре, и отдолу имаме 365-дневната средна, тя е около 104 000 и дава подкрепа. И какво означава това заклещване? Това свиване между двете линии? Сигнал ли е за нещо? Често такава компресия на цената показва нерешителност на пазара. Но обикновенно предхожда по-значително движение. Или нагоре, или надолу. Пазарът сякаш събира енергия. Ключовите нива за следане са доста ясни. Първо, подкрепата. Самото ниво от $100 000. Това е огромна психологическа бариера, нали? Пробив под нея би бил лош знак. Малко под това анализът посочва 103 500, като средна цена на закупуване за инвеститорите през 2025. Ако и това падне, следващата сериозна зона е около 93 000, която беше важна през 2024. А съпротивата отгоре, непосредствената бариера е зоната 107 000-108 000. След това идва 112 и 100. Това е тонармът Short-Term Holder Cost Basis. Това звучи важно. Какво точно представлява? Това е средната цена, на която са купували краткосрочните играчи. Спекулантите. Пробив над тази цена означава, че те излизат на печалба, което намалява стимула им да продават веднага. По-нагоре съпротива има около 116 000-118 000 $. Анализът споменава и нещо по-специфично – теорията на вълните на Елиот. Това е метод за анализ на пазарните цикли. Разпознават се повтарящи се модел – вълни. Според тази теория, текущата корекция може да е така наречената вълна С. А характерно за нея е, че често достига дълбочина, сравнима с предишната корекция. Вълна А. В нашия случай това би могло да означава потенциален спад под дъното от октомври. Може би към зоната под 94 000. Документът дори допуска в екстремен сценарий спад до 75-85 000. Ако ключовите подкрепи не издържат. Да, това определено повдига въпроси за краткосрочния риск. Тази теория е на масата. Звучи малко обезпокоително от техническа страна и все пак казваш, че въпреки този спад, тези рискове, общото настроение сред анализаторите в документа остава доста оптимистично за края на 2025-та. Това е, интересно. Нека видим какво казват големите. Анализа обобщава прогнози от водещи институции. JP Morgan гледат към 165 000, Standard Chartered още по-смели, 200 000, Bitwise дават диапазон 200-230 хиляди, VanEck са малко по-консервативни за края на 2025 към 180 хиляди, но пък дългосрочните им цели са, стигат до 1 000 000. Изглежда има доста широк консенсус за значително по-високи цени до края на годината. Въпреки всичко, имаме и данни от други източници. Платформата Polymarket, където хората залагат, там медианната очаквана цена е около 138 хиляди. Алгоритмични модели като този на CoinCodex са по-предпазливи. Предвиждат рейндж около 100-118 хиляди. ChainJelly също са там, някъде около 119 хиляди. Значи имаме този институционален оптимизъм, но пък моделите и пазарите за залози са малко по-смесени, нали? Разбира се, винаги има и тези супер-оптимистичните прогнози, те привличат внимание. Артър Хейс от BitMEX говори за 750 хиляди до 2026, залага на хиперинфлация. Робърт Киосаки, той е известен с прогнозата си за 1 000 000 до 2300. А ARK Invest на Кати Уд, те са може би най-големите бикове.
цел от 1,5 милиона до 2300. Тези цифри звучат почти фантастично, но показват вярата на някои хора в дългосрочния потенциал. Точно така. И ако обобщим, виждаме, че основните, да кажем, уважавани източници, големите банки, менеджери на активи, те се обединяват около диапазона 150 до 250 хиляди долара за края на 2025, което е значително по-високо от сегашните нива. А основната причина за този оптимизъм, както подчертава и анализа, това са очакванията. Очаквания за продължаващи силни потоци от институционални инвеститори към спот биткоин ETF-ите. Документът цитира впечатляващи данни, средно по 518 милиона долара нетни дневни потоци, само през октомври, въпреки спада в цената. Ако свържем това с по-голямата картина, приемането на биткоин като легитимен актив от традиционните финанси, виждаме един мощен структурен фактор, който подкрепя цената в средносрочен план. Интересно е и как сезонността се намесва тук. Исторически, четвъртото тримесечие, то е било най-силното за биткоин. Спомняме си големите ръстове в края на 2023 – 57%, и 2024 – 48%. И октомври дори си има прякор – октобър, нали? Заради средния ръст от над 22% през годините. Да, обаче тази година октобър ни изненада неприятно, с спад от близо 8%. Както вече обсъдихме, анализът свързва това с външния шок. От тези мита, общата несигурност, това беше аномалия спрямо историята. Определено. Въпреки това, повечето анализатори, цитирани в документа, остават с очаквания за силен финал на годината. През ноември и декември. Те разчитат точно на тази историческа сезонна сила, комбинирана с очаквания за, може би, по-благоприятна политика от ФЕД и продължаващо институционално позициониране. Сякаш залагат, че натискът от октомври е бил временен. Поглеждайки малко по-напред, към 2026 година, общият тон в прогнозите остава позитивен. Очаква се възходящата тенденция да продължи. Макар и може би с по-умерени темпове. Прогнозите варират доста, но много от тях са в диапазона 100 000 до 230 000 долара. Например, източници като CryptoNews, Coinperia, те виждат цени в горната част на този рейндж. Докато алгоритмични модели като CoinCodex са по-близо до средата – около 150-160 хиляди. Има и модели като популярния Bitcoin Rainbow Chart. Те са значително по-оптимистични. Сочат към 300-500 хиляди още през 2026. А в наистина дългосрочен план, 2030 и след това, вече споменахме тези много високи прогнози. От порядъка на милион, милион и половина, от фигури като Кети Вуд, Кийосаки, Хейс. Какво стои за такава увереност в дългосрочен план? Това не са просто числа хвърляни във въздуха, надявам се. Не, разбира се. В основата на тези виждания лежи убеждението, че биткоин има потенциал да стане нещо. Нещо много повече от спекулативен актив. Говори се за него като за: първо, глобален съхранител на стойност, дигиталното злато, но с потенциално по-добри характеристики, преносимост, делимост. Второ, защита срещу обезценяване на фиатните валути, в свят на растящи дългове, печатане на пари. Фиксираното предлагане на биткоин го прави привлекателен. Трето, корпоративен резервен актив. Все повече компании започват да държат биткоин в балансите си. Това е тенденция. И четвърто, може би най-смелата теза – потенциален държавен резервен актив. Някои анализатори вярват, че в бъдеще държави могат да започнат да включват биткоин в официалните си резерви. Това последното звучи революционно. Така е. Но разбира се, този оптимизъм трябва да се балансира с ясно осъзнаване на рисковете. Анализът ги изброява ясно. Ескалация на търговската война САЩ-Китай – това е сериозен риск. Обикновенно удря рисковите активи. Промени в политиката на Федералния резерв. Например, ако инфлацията се окаже упорита и лихвите останат високи за по-дълго, това може да охлади институционалния апетит
И разбира се, непредвидени икономически шокове винаги са възможни. И да не забравяме техническия риск, за който говорихме. Сценарият с вълна С на Елиот, който допуска спад под 94 000. Той си остава на масата. Пазарът на опции също показва, че има играчи, които се застраховат срещу такъв спад. Анализът отбелязва значителен интерес към пут-опции, на и залози за спад, с цена на упражнения около 80 000. Това показва, че има разделение в мненията за краткосрочната посока. Не всички са убедени бикове. И така, след всичко това, каква е крайната картина? Сякаш имаме битка между краткосрочните ветрове и дългосрочните течения. От една страна сриват през октомври, техническата несигурност, геополитиката, от друга – халвингът, институционалните потоци, сезонните тенденции, много оптимистични прогнози. Как да си го обясним всичко това? Консенсусното виждане, което така прозира от анализа, е, че скорошната корекция, макар и рязка, е била по-скоро здравословно прочистване. Изчистване на излишния ливаридж, базовия сценарий остава, възобновяване на възходящото движение към края на 2025. Но това зависи от реализирането на някои ключови фактори. Не е гарантирано. Документа дори изброява няколко потенциални катализатора, които могат да дадат тласък на пазара през декември. И звучат доста интересно, трябва да призная. Първо, решенията на СЕК за ETF-и върху алткойни. Очакват се решения по 16 заявки. Ако има одобрения, това може да отвори вратите за милиарди нови долара към целия криптопазар, което индиректно ще подкрепи и биткоин. Второ, очакваното намаление на лихвите от ФЕД, дори само с 25 базисни пункта. Това би било сигнал, че Централната банка смекчава политиката, което обикновено е добре за рисковите активи. Трето, споменава се една по-спекулативна, но потенциално много силна възможност. Администрацията на Тръмп да обяви биткоин за стратегически резервен актив до края на годината. Представяме това напълно неутрално, разбира се. Просто като фактор, споменат в източника, който би имал огромно пазарно влияние, ако се случи. Имайки предвид всичко това, как да подходят различните участници на пазара? За по-консервативно настроените, зоната на подкрепа между 100 и 107 хиляди изглежда ключова. Докато цената е над нея и макросредата не се влоши рязко, вероятността изглежда по-скоро в полза на покачване. За по-агресивните трейдери решаващ ще е пробивът над 112-100. Тази Short Term Holder Cost Basis. Успешно преодоляване на това ниво би отворил пътя първо към 116 000, а след това вероятно и към тест на предишните върхове – над 125 000. В обобщение, въпреки че краткосрочната волатилност вероятно ще остане висока, фундаменталните двигатели, институционалното приемане, намаляващото предлагане след халвинга, търсенето на защита от инфлация изглеждат непокътнати. Повечето анализатори очакват биткоин да завърши 2025 година значително по-високо. Истинският тест обаче ще бъде дали този импулс може да се пренесе и в 2026 и отвъд. Значи основното послание е несигурност в краткосрочен план, да, но силни аргументи за дългосрочен растеж. Подкрепени от големия капитал, ясно е, че следващите месеци ще са, ключови. За определене на траекторията Точно така. и за финал една мисъл, която проистича директно от тези дългосрочни сценарии в анализа. Той споменава потенциалното приемане на биткоин не само от институции, но и от държави, като резервен актив. Това повдига един интересен въпрос за размисъл. Какви биха могли да бъдат непредвидените последици, ако биткоин наистина се интегрира толкова дълбоко в традиционната система, в националните резерви? Дали това няма парадоксално да отслаби неговия първоначален, да кажем, бунтарски, контракултурен дух, или пък ще го подчини на същите регулации и контрол, които той в началото се стремеше да избегне? Това е дилема, която вероятно ще става все по-актуална с озряването на пазара.